Разговаряме с Андрей Ангелов от инициативната група 21 септември. А, Какво представлява инициативната група 21 септември? Инициативна група 21 септември е група във Фейсбук, отворена група. Не може в общини да участва всеки, който пожелае. Като нейната основна тема е новите технологии, които предлага фондация Кеше. И нейната цел е да накараме нашата държава и нашето правителство да вземем някакво публично отношение по този въпрос. Защото се носят противоречиви такива представи за нещата на тази фондация. Ние смятаме, че има някакъв блъф. Други пък смятат, че това е действително велико изобретение. Ние не сме компетентни да съдим за това и смятаме, че държавата има много по-мощни средства за проверка, но във всички случаи това, което се предлага, е интересно. А какво по-точно се предлага от тази фондация Кеше? И каква е връзката с екологията и околната среда? Основната идея на фондация Кеше е, че може да се използват до сега неизползвани ресурси от енергии, които са свързани с плазма, която се намира в електрически активирана плазма. Да ви кажа честно, аз не мога да ви кажа принципа. Самата официална информация на фундацията се казва, че това са нови открития, които не ги няма в учебниците по физика. Но се твърди, че дори от всяка бутилка Кока-Кола може да се направи плазмен генератор. Така, ако това, което Кеше твърди е верно, това означава, че ще бъде предложен източник на енергия, който е универсален, общодостъпен, много евтин. И това коренно ще промени ситуацията в света. Отпадат потребността от енергийни монополи, а това ще доведе до голямо рухване на финансови монополи. Това фундацията го декларирала. Тоест тук в случая говорим за един екологично чист, алтернативен нов източник на енергия. Абсолютно. Какво представлява в по-големи детайли той, как е свързан с гравитацията? Значи, аз много не мога да говоря по тази тема. Кеше твърди, че благодарение на тези специфични свойства на плазмата се генерират определени магнитни и гравитационни полета, които се използват. Благодарение на това стават възможни средства за предвижване, които могат да са с много фантастична скорост да се движат, с много малък разход на енергия. Например, примера, който е даден, че от Техеран до Нью-Йорк 10 минути полета. Но искам да кажа нещо още. Всички тези идеи ги има изложени, ги има в интернет от един млад руски физик, който още няма официално патентното бюро в Русия, още не се е изказвало по неговите неща. Но неговите приятели казват, че много нещата, които ги има в Кеше, може да ги прочетете и в неговия сайт. Така че тези идеи не са само на Кеше. Да, т.е. това са неща, по които явно в момента вече се работи, защото точно човечеството като цяло се опитва да открие нови източници на енергия поради изчерпването на невъзобновяемите. Има един друг любопитен феномен. В течение на десетилетия много хора са наблюдавали летящи чинии. Независимо кой какво мисли за тях, по всичко изглежда, че такъв феномен има, както и да го обясняваме. Нали, пилоти са грижили кои или не. Но летящи чинии имат една специфичност, те много светкавично се появяват и изчезват с страхотна бързина. И това не е ясно какъв физичен принцип почива. Руският физик, младият руски физик, се опитва точно да обясни какви са тези физични принципи, на които почиват този тип двигатели на НЛО, условно да ги наречем, непознати летящи обекти, точно така. И има неща, които са изключително интересни в това, което даже четох от него, така че макар, че не съм много наясно с Кеше, е ясно, че предстои, може би, една промяна на възгледите ни за Вселената. Доколкото става ясно от това, което фондация Кеше разпространява на своя сайт, съвсем скоро предстои да се проведе среща, на която те са поканили лидерите, посланиците на всички държави в света, която ще се проведе в Брюксел. Каква е позицията? Има ли някаква официална позиция на българската държава
по повод на тази среща? Знаете ли дали ще бъде изпратен представител от България? Значи, първата подобна среща на ниво посланици била, мисля, 21 април. Българският посланник не е присъствал. Със сигурност той в момента вече е сменен, не той. Това го уточниха хора на Вестник Република. А освен това, в момента, пак от Вестник Република влезоха във връзка с този, който в момента ръководи посолство при отсъствие на посланника, който потвърди, че поканата на фундацията е получена от посолството за тази среща на 6 септември, но той заяви, че единствено посланникът се върне от отпуска, той ще се върне на 1 септември, може да вземе някакво отношение по случая. Да, значи евентуално на 3 септември може да стане ясно. Да, тъй като има един деликатен момент с фундация Кеше, просто нейният основател е ирански ядрен физик. Въпреки, че фундацията е частна, няма нищо общо с никаква държавни учреждения, с никакви политически и други структури, въпреки всичко това естествено смущава и поради това фундацията е предвидила такава опция, че всяка държава би могла да влезе с нея конфиденциално във връзка и да не я обявява. Така че може и такъв вариант да има, не знаем дали тогава няма да получим отговор, но отговорът ще стане ясен на 21 септември. А в самия Иран вече по някакъв начин възползват ли се от откритията на... Защото все пак той е иранец на Кеше или няма информация? Въпросът е логичен, но до сега иранското правителство, посолство, никога не е взимало никакво отношение, нито за нито против Кеше. В самия сайт на Кеше се твърди, че самолетът, който те са прихванали прихванаха един американски самолет през декември миналата година, който е разузнавателен, безпилотен, стел технология, последен модел, и го принудиха да кацне на летището. След което го демонстрираха по телевизията и Барак Обама лично ги помоли, аз съм гледал предаването, да върнат самолета. Нали? Но въпросът е как са успели да го направят, не е ясен. Значи, Кеше има нещо общо? В сайт на фундация Кеше се твърди, че това е само с неговата технология. Единствената друга версия, която съм чел, е руската, която твърдят, че е с тяхна технология, която те наскоро са продали на Иран. Или аз не мога да кажа кое е верно или не. Другото, което твърдят от фундация Кеше, че те вече са разположили на дъното на океана някакви специални апаратури, които може да стоят години наред там, благодарение на които, в случай, че срещу Иран бъде изстреляна ракета, примерно балистична или някаква друга от Съединените щати, те са в състояние да блокират връзката с нея и ракета ще падне на произволно място. Дали е верно, също не мога да ви кажа, но звучи ефектно. Да. А според вас, така, би ли могло да се вярва на тези изявления, че самите технологии ще бъдат направени напълно безплатни и достъпни за всички държави, които заявят своето желание да се възползват от тях? Според мен може да се вярва, но все пак трябва да се има предвид някои дреболии. Например, Кеше мисля, такъв не звучи ли прекалено хубаво за да е истина? Честно казано, ми се струва, че това е много добър ход от страна на Иран, ако го направи, защото той ликвидира по този начин монопола на Съединените щати върху ред технологии. Така че за него е изгодно да го направи, без да бъде вече обект на някакъв контрудар, защото той като го разпространи с цял свят, то не може да бъде атакувано обратно. Но доколкото, примерно, Кеше предлагаше, той предлагаше за 5000 евро някакви генератори, които именно за електроенергия. Обаче се оказа, защо за 5000 евро? Значи, той твърди, че изработката, патента е безплатен, но все пак материалите трябва да се платят. Затова думата безплатно все пак не трябва да се разбира, че едва ли някой ще ни подари летящи чини, някакви специални медицински апаратури. Това няма да бъде така. Да, ясно. Може би става въпрос за ноу-хауто по-скоро. Вече... Да, ноу-хауто, патентите. За това става въпрос. Знаем, че в днешно време те са едно от най-скъпите неща. Да. Добре, много благодаря.